Когато се каже дом, ние си представяме среда, в която се чувстваме сигурни и за която ни е грижа. В нашата компания домът не е само физическото пространство, той олицетворява същността на това, което сме. Ние сме Беднар и Рихнов над Кнежново е нашият дом. Нашата компания работи тук от 2006 година, проправихме си път нагоре като световен лидер в производството на прикачна селскостопанска техника. Ние се базираме на динамична и справедлива корпоративна култура. Ние сме един екип, който се мотивира взаимно и върви напред. Работя за Беднар повече от 20 години, като инженер-конструктор от самото начало. За разлика от други компании, имам възможността да видя целия производствен процес от началото, от първата идея до машината, работеща някъде в полето. Аз съм запарен колоездач и съм много доволен, че Беднар планира да подкрепи изграждането на велосипедни пътеки в близост до фабриката. Всеки е неразделно важна част от нашата успешна работа и играе важна роля. Роден съм в Рихнов и съм работил 8 години в Беднар като технолог, който е връзката във веригата между изработката и производството. Имаме добър екип във фирмата, както и във футбола, който е моята страст. Аз съм много щастлив, че Беднар FMT ми сътрудничи в обучението ми и в организирането на различни футболни мачове. За нас е важно всеки да има възможно най-добрите условия за работа и да вижда смисъл в работата си. Наслаждавам се на тази работа, работя във вътрешна логистика за Беднар. Отговарям за работата с тежки машини. Имаме страхотен екип и обичам да имам свободни уикенди, което е страхотно за моето хоби – скейтборд. Подобно на скейтборда, работата ми изисква много концентрация, за да се избегнат всякакви грешки, тъй като това може да има сериозни последствия. Не става въпрос само за нас, ние се опитваме да се огледаме и да подкрепим компаниите в района. Хотел Хавил си сътрудничи с Беднар FMT повече от 3 години. Радваме се, че имаме възможността да организираме корпоративни събития за техните служители, както и за чуждестранни посетители. Вярвам, че нашето сътрудничество ще продължи още много години. Признавайки, че развитието и посоката на живота ни започва в детството, ние предоставяме на образователните институции професионални съоръжения за придобиване на необходимите знания. Средното професионално образование в Чешката република изисква сътрудничество с бизнеса. Един от последните партньори, с които започнахме да работим, е Беднар FMT, който ни дава възможност да обучаваме практически нашите ученици на територията на компанията. Студентите научават за производството на селскостопански машини, те имат възможност да работят в производството благодарение на подхода на компанията и това е много важна част от професионалното образование за нас. Нашето сътрудничество с регионалните фирми в района е от решаващо значение, те предоставят основни материали и ни помагат да напредваме по-нататък. Ние произвеждаме всякакви щифтове за Беднар от 8 години и осигуряваме работа на около 25 души в района на Рихнов. Ние високо ценим, че те използват местни доставчици и не внасят части от чужбина. Скоро разбрахме, че бързата доставка и високото качество са от решаващо значение за ефективността. Близостта в региона прави сътрудничеството много ефективно. Ние сме наистина близо един до друг. В състояние сме да реагираме гъвкаво и да отговаряме на изискванията един на друг. Сътрудничим си повече от 15 години. За да се подобрим допълнително, ние също трябва да се съсредоточим върху нашето собствено производство и околна среда и за това планираме да разширим дейността си и да създадем още по-добро съоръжение. Не само времето, но и развитието на селскостопанските технологии се движи бързо. Ако искаме да продължим да бъдем успешни в близко бъдеще, трябва да можем да сме в крак с времето.
За да гарантираме бъдещето си, планираме да завършим финала на проект за изграждане на производствената ни база. Вярваме, че служителите са най-големият капитал на всяка компания. Ето защо работното пространство е място, което има нужда от грижа. В близко бъдеще ще създадем представително и екологично работно място. Ще засадим над 600 дървета, ще създадем нови паркинги в зеленина, велоалея, модерна тренировъчна площадка, пейки край езерото и други неща. Вървим по пътя с ясна цел. Ние сме глобален екип, който е устойчив, отговорен и грижовен. Беднар, ние сме компания, която не само уважава земята, но и вас, които формирате бъдещето с нас.